Деца, хайде да преговаряте и двамата за 5-ти клас. Той оня там ще спя, сега си вада един молив и почвам. Не, извада някакъв друг. Какво искаш да пишем? Просто пишете стари домашни. Няма как да не го направя. Сега той почва много лесен и... позабравил съм малко. То сега е лятната ваканция. Това е юли месец, в принцип. Така... Така... Знам, че виждате ето тази глупотия, ама... не. Половината ми моля ви не работят. Така. Добре, почти съм готов с първата страница. Те нали ни дават по 2? Опа. Аз съм ви като втори. Да. Нали? Това все едно ни го дават за 50 път, смисъл. До юли месец, до средата на юли сме на училище все едно. Чакайте, ще взема някакъв друг молив. Ето, зеления ще взема. Добре, аз съм почти готов, тук е много празно. Такова. Хайде! Брат, и аз почвам. Елементарно. Аз съм почти готов, такова на втората страница. Хайде, готово проверявай. Добре. Ще взема само един червен молив. Това не става. Ето става, той е екстра. Добре, той е двойка джията. Тук има едно такова мали. Тук не е попълнил половината. Не, той ще получи тройка. 3,50 ще му дам. Трябва целото ще му стане в червенясало. Гледай ги, първите изречения са му грешни. Ужас. То няма да си оправи успех. Хайде, една четворка ще му пиша. 3,50. Тази имам друга. Само е това. Шестица му пишем, защото нали съм... Аре, преговаряйте по друг. Сега измислих едно нещо да направя. Аре, почвай да пишеш, бе. Почнал съм, бе. То с химикалката само такова, бе. Какво да ти почвам, бе? Аз съм... Боже. Господин татко, не си ми написал оценките. Как не съм ти ги написал? Нали тук ти ги написах? Тройка ти написах. Ти умен ли си? Ще напиша четворка. Така. Айде, почва. И ти само трябва да сменяме
Това ако не пише, не знам. Това съм го ползвал. Пак цветен лист, Сава. Ой, ай. Ужас. Ай, ще се на моите глупости, там се не знае гадорията. Няма да хъба, моля ви, ще взема някаква стара химикалка. С която съм писала, добре, и тази става. Добре. Аз не искам да хъба химикали. Хора, ще взема ново. А пък му спре писеца. Елементарно, е тук елементарно. Маля, че аз не съм почнал. Мали... Какви са тия степени, бе? Нали февруари месец ги писах? Все едно като онова контролно, дето получих. Няколко... Що не си ги подострих още малко? Предавам. Токмо ти ми предава, сега ще проверявам. Ще проверявам. Така. Е само ето това тук. Тук. Ти само си правиш глупости с мен, бе, брат. Що всеки път, бе? 6. Ще му напише 6 по и този начин. Да продължава се така. Ще питам последен опит. Тук гледайте какво съм разхвърлял. Така. Такова. Много преписва този Николай от мене, бе, брат. Закъсах. Не мога да проверя. Не мога да проверя, аз трябва да взема нов молив. О, не. Нищо, хора, нищо. Чакай, че има 2 минути. Нищо не е толкова зле. Аре, прибирам ви тия работи и малко стресово. Така. Нищо не прилича тия моливи. Тия верно сами партиха верно домашни верни да пишеме, бе. Какви текстове трябва да пишем? Така. После ще пиша, не ми трябва сега.
Така, хора, продължавам да пиша. Абе, брат, тя ми дай, искаш ли такова? Дай да се телепортираме в училището. Брат, че си пишеме листи в училище. Почвам да ти пиша сега едно нещо. Господине, нищо не сте видели. Ще ме извиняваш, господине. Мали, също не съм почна втората страница. 5, 4, 3, 2, 1. Yes, бе, хайде, бе. Господине, бе. Ще ви удрем, бе. Дай първо да му проверя на отличника, че той се прави на интересен. Хайде, шестица му пиша. Защото няма никакви грешки на кой да му взема. Хайде, двамата са шестици. Само да му се пише на другия лист. Така. Ети листовете. Ети и на тебе. Какво направихте, господина, бе? Вие му хвърлихте листа, бе. Ей, че сте малумен, бе. Отворете на нещо да си четете. Какво да отворя, бе? Аз по принцип ще ставам 5 клас. Старецът ти ябълките. Това е интересно. Много интересно изглежда, ама ще прочета някоя друга страница. Значи има много, ама съдържание не ми трябва. Аз си прочетох някои книги. Брата, аз се прибирам. Какви оценки получихте? Всичките са ни добри. Аре, по-тихо, че майка ви спи, бе. Това беше клипът, приятели, за днес. Абонирайте се за канала и от мен чао!